Здравейте! Аз съм Виктория Михайлова и днес ще ви разкажа защо цветът на боядисаната коса се отмива толкова бързо. С правилната рутина, продукти и няколко съвета ще ви покажа как да задържате за по-дълго време косата ви да бъде блестяща с дълготраен цвят. Когато боядисваме косата, външният ти слой, кутикулата, се отваря, за да поеме пигмента. Но ако не бъде правилно запечатана, той започва да се отмива още след първите няколко измивания. Ето какво ускорява избледняването. Първо, шампуани с агресивни сулфати разрушават естествения липиден слой и отмиват боята. Второ, твърдата вода с калций и магнезий свързва пигмента и го извлича от косама. Трето, термоустройства като маша, преса и сешоар без термозащита увреждат кутикулата. UV-лъчите и замърсителите окисляват молекулата на боята и променят цвета. Пето, температурните шокове, редуването на гореща и студена вода също водят до загуба на пигмент. Истината е, че дори да използваме най-добрата боя и тя няма да издържи, ако използваме неподходящи продукти. Подходящите продукти имат няколко ключови съставки и това са на първо място pH-то да е между 5.5 и 6, защото той е близко до pH-то на скалпа и затваря кутикула на косама. Второ, да използваме шампуани без сулфати и соли, за да не разрушаваме защитния слой. Трето, възстановяващи съставки като керамиди и всякакви видове масла. Те задържат цвета по-дълго в косама. Използвайте без сулфатен шампуан с киселинно pH, като този на Base Color от серията им за боядисана коса. Нанесете с лек масаж, без да използвате гореща или вряла вода. Стъпка 2. Дълбоко подхранване. Веднъж седмично използвайте маска с керамиди и масла, например от серията на Base за боядисана коса. Стъпка 3. Най-важната – защита при стилизиране. Преди сешоар или преса задължително нанесете някакъв термозащитен продукт за вашата коса. Стъпка 4. Заключване на пигмента. Финален серум, като този на Base Pro Styling Freeze Control, съдържа протеини от куприна, които запечатват цвета и придават огледален блясък. Стъпка 5. Външната защита. Преди излизане UV спрей, шапка или шал. При миене използвайте хладка вода, за да не разрушите кутикулата. Ето, че дойде краят на видеото. Ако това, което ви правим, ви харесва, дайте ни един палец нагоре и се абонирайте за канал. Долу в описанието ще оставя промокод за сайта ни dolcemia.bg. Довиждане!